ППДБ с изявление от парламента. Ние ще оттеглиме нашето предложение за Андрей Цеков, за да покажем лидерство, че когато не си егоист, когато искаш Народното събрание да започне, можеш да направиш стъпка назад. Истината е, че ние на Има такъв народ, нали, нямаме история на голямо доверие също. Но те подписаха декларацията и подкрепата на Продължаваме промяната към Силви Кирилов ще бъде до там, докато сме сигурни, че той подкрепя махането на бухалките на Пеевски и на Борисов. Така че това ще бъде решението от Продължаваме промяната да го подкрепим Силви този път. Ще следим всяко следващо тяхно действие и по никакъв начин няма да пречим най-накрая този парламент да започне да заработи. Защото ние също знаем, че ако не заработи, нито ще можем да спрем избирането на главния прокурор за следващите 7 години, нито ще можем да сменим изборния кодекс, а на следващи избори да се отиде с този изборен кодекс и с гарантиран главен прокурор за следващите 7 години да бъде Сарафов, е напълно недопустимо за нас. Затова ние взимаме категорична позиция. Как отговаряте обаче на, как отговаряте на обвиненията, че си избирате служебен министър-председател, а не просто председател на парламента? Да развием тезата си. В понеделник да припомним, че ние се обърнахме към всички политически сили да оттеглят своите кандидати и да се обединим по обективен критерий за избор на най-възрастния член на парламента за председател. Именно за да не се търсят конспиративни теории за алтернативни мнозинства, а само да се отпуши работата на парламента и да започне въртележката с мандатите и воденето на разговора за управленско мнозинство. Отказахте на Възраждане. Именно за да не се търсят спекулации за алтернативни мнозинства и защото за демократична България влизането в едно мнозинство с Възраждане е ценностен проблем, ценностна пречка, затова ние от Демократична България ще гласуваме въздържал се. Момент. Ние от Демократична България и Продължаваме промяната взехме трудно решение в условия на диалог, в условия на плурализъм. Уважаваме решението на Продължаваме промяната, но за нас е непреодолима пречка да попаднем с проруската сила Възраждане в едно мнозинство. Благодаря ви. Добре, господин Петков. Символичното беше, чухме изказвания и от страна на Продължаваме промяната и на представител на Да България и на ДСП. И те преповториха своята позиция в стратегията, която ще използват сега при гласуванията.